Един път ми падна в късмечето. Също такова беше в късмечето. И пак ми се падна такова нещо за устни. И сега сам ще се го вдикам. Да, може да се чува музика, защото пиете хора. Но аз ще се го вдигам за... И аз не знам за кога. Когато си миеш лицето сутринта, тогава го слагай. Не. Например, когато има някаква сватба, например, когато е Великден, да се го слагам. Това ми беше клипа, ако искате обърнете се, ако ви харесало. Не още. Така. Това е с ягода, ама другия път беше с диня. Не беше с пъпеш. Същото беше. Не, просто беше също, ама той беше с пъпеш. Ама аз ще си го запася. Ако виждате какво просто... Много вкусни са. Всъщност. Къвто... Хора, вътре имаше коса. Косъм беше. Басикалното хора. Имаше вътре коса. Много беше голям. Всъщност. Знаеш ли колко правя аз? Това е голям, после така го взема. Или го слагам в клечката на суши и го взема така суено. Аз пък суши. Си шишчета суено и взема. Чака, сега ще идвам. Донеси на мен пръчка, ако клечка де. Дайте лайк, хора. Донесох. Я да видя. Аз не знам. Дай ме на мен. Ама... Как ви е? Дай за как ще си отделя. Чакай сега. Аз знам. Ама не първо да каза да стави. Я? Чакай. Дай. Пък на мен това. Знаете ли, хора, един начин? Да, той научи. Хора, знаете ли един начин? Ако не можете да ядете с пръчки, може да я щупите. Ако нямате две, може да я щупите. И не знам дали можете да видите. Ето, как беше, че... Чакай, ето така е. Ето така е, вземате и една салфетка, слагате и как беше... Чакай сега да видя, може май беше. Сега завъртате и става. Ето. И сега можем да ядем.
Чекайте. Сега няма да говоря много. Чакайте. Сега... Сега хартийки трябваше да бъдем. Моето стана. Ако вие не можете да ядете с пръчки, ние ви показахме начина. Ето. Защо така правиш? Как? Днеска в Сливен имаше панир. Той това да ви кажа, вторник ще си взема един телефон. Защото имах първо един iPhone 7 Plus, ама не го харесах. Затова. Вкусно е. Тук ли ще спиш? Да. Сега ще кажа, че утре ще бойдисваме яйца, ще направим корбики. А неделя ще се чукаме. Учи се възкресна, не е се не възкресна? Да. Де бляска. Добре. Май има сол вътре. Да. Разбира се, че има. вкусно. Разбира се, че има. На мен така не е вкусно. Сега по-хубаво ядем с пръчки. Какво съм? Стига вече с тези хартии. Малко. Айде малко да оправим. Дай така. Супер. Не. Айде оправим. Обратно Ама боене. наистина това ми е.
Това ми харесва. Дали да го слагам сега? Не. Аз се сложа. Шишче. Я ще се направя шишче. Какво? Майката, взелите ли храна? Защо? Питам. Защо? Питам. Ма какво храна? Какво? Хот-дог. Да. И картофки. Да. Ти? Аз хамбургер. Хот-дога си беше хубав, да ви кажа. Но трябва и да се спортува. Да. И той ни казва... Той не прави шега, да знаете. Той не си прави шега. Аз, примерно, като ям нещо, като ям някакво нещо, като има в него около 300 или 400 калории и аз ги изгоря с топката. Вие се чудите, защото изгоря с топката, знаете ли как? Просто си ритам там и после правя няколко неща и изгоря калориите. Бърка се малко. Да. Виж. Да. Знаеш ли от уискито какво се прави? Ако знаеш какво е уиски. Знаеш какво е уиски? Не. Да кажем ракия. Се прави от... От какво? От кръв? Не. От какво? Доста. От кръв. Мисля, че от питня. Ама от едно животно. Как е? Ела, кажи ми. Ела? Не си спомням как беше името на животното. Как беше? Но хора не се шегувам. Честно. Повече не пейте. Добре, виж аз. Ама ли някъде други пред? Ама те взе и моята. Но в коя замисля? Днес, кога ще сме на училище? Понеделник или вторник? Ти си един голям затворник. Знаеш какво е ОМТV? Какво? ОМТV. ОМТV? Да. Аз тогава
Ами хора, беше ни приятно. И абонирайте се за канала, стъкнете върху камънката и дайте палец нагоре. И това беше от нас. И чао! Весели празници! Весели празници!